Ето защо Надкаст ни се довериха. Използвахме комбинация от скални и грапави панели. Точно онзи елемент, който превръща всяко студио в професионално пространство и вдига нивото на видеята още от първия кадър. Всички допълнителни детайли в студиото са ексклузивно ръчно изработени от нас. И да, вложихме много сърце и много работа, затова благодарим за доверието. Това е само част от подкастите, които сме правили с нашите панели. Работили сме по различни студия и резултатът винаги е един и същ. Пространството става по-уютно, по-красиво и по-професионално. Ако тепърва стартирате подкаст или старото ви място има нужда от обновяване, панелите са най-бързият начин да вдигнете качеството и да сте по-близо до алгоритъма на YouTube. Ще изглеждате по-добре, ще звучите по-добре и честно. Алгоритъмът обича това. Гледанията също.